Сюрпризант. Веско Христов. Аребек. Втория обичай, който показваме, е Трифон за Резан. Празник, свързан с празника на лозята и виното. Мъжете, след като отидат на лозята и зарежат символично, правят обща трапеза, избират цар на лозята и се отправят към село. Ансамбъла показва посрещането на царя на лозята в центъра на селото. Дюзием кутюм, жур де лавен. Le 14 février, on choisit un roi de Levain au centre du village. On le rencontre avec des danses et des chansons. Бавна народна песен ще изпълни Радка Христова в съпровод на гадулка. Une chanson lentement populaire, présentation de Radka Christova avec un accompagnement au Rebec. Третия народен обичай, който показваме, е Уралия. Празнува се 40 дни преди Великден. Играят се много обредни хора и песни, свързани с прогонване на зли духове, прогонване на болести, с много провиквания за здраве и берекет. Troisième coutume. Уралия. Реализе 40 jours avant le paquet. Autour un feu on réalisait des coutumes rituels. On plaint un enfant malade, une poupée, on poursuit du démon, des puissances, des ténèbres, des maladies, des insectes nuisibles aux courses et on s'inscrit en agitant de lambeaux et de paniers. Отново Радка Христова в съпровод на гадулка изпълнява весела народна песен с любовна тематика. Encore une fois, Радка Христова, accompagnée de Rebec, se présentation une gaie chanson populaire. Последният народен обичай, който показваме, е веселието след сватба в дома на младоженика. Веселието на сватбарите по време на първата брачна нощ. Le dernier coutume. C'est un gai divertissement de mariage dans la maison de mariage après le mariage dans la nuit, première nuit. Желаем ви приятно настроение. Félicitations de tout le monde. À bientôt.